пред вас, господин Кирилов, какво впечатленията ви от този мач? Еми, доста така брак ми струя от двата отбора, повече от допустимото. Доста припряни действия, както на единия, така и на другия състав. Може би напрежението при нас е малко по-голямо, така с негативната серия и липсата на точки и развитието на самия шампионат е нормално да бъдем под по-голямо напрежение. И мисля, че това доведе така до по-припряните действия на нашите състезатели. Там казахте, че има недостиг на точки, днес имаше добра възможност да ровят спечели 3 тук. С оглед на развитието на двубоя, съжалявате ли, че не си бяха с 3 точки? Вижте, за нас всяка една точка е важна. Естествено, че съжаляваме, защото действително в по време, което играеш с човек повече, трябва да създадеш повече голови ситуации. Но се видя, че сме доста прибързваме и сме доста припряни в последната третина и това се видя най-добре в ситуацията, която ни беше подарена топката и останахме двама човека срещу вратаря и тогава също избързахме. Явно, че напрежението влияе на състезателите и да носи умеем да съберем точки, за да всеки един от тях да започне да показва така най-доброто, на което е способен. Най-вероятно го има и другия фактор, че не сме окомплектовани. Не окомплектовани, просто доста отскоро сме окомплектовани като състав. Тази сработеност се вижда, че липсва още. Все още търсим в различните мачове различни варианти, чисто тактически, как да изглежда отбора, кое ще пасне най-добре на този тип състезатели. Знаете, имаме и двама състезатели, които чакат своето така, документално управене, за да помогнат. И двамата са по-офанзивен тип състезатели, които се надявам да помогнат в офанзивен план на състава. Затова, че на нас ни предстои изключително много работа. Проблема е именно малкият точков актив и това, че загубихме точки от отбори около нас в класирането, ще наложи естествено да търсим реабилитация срещу отборите в предната част на таблицата. Как смятате да се справите с това напрежение, тъй като бяха все още без победа от началото на поредния дел на сезон? Еми, то напрежението ще го има. Аз знам, че ще го има напрежението. Въпросът е да се умеем. Ето днес изтървахме един такова шанс да вземем 3 точки, малко да се поуспокоят нещата. Напрежение върху треньорите има абсолютно винаги. Нашата професия е такава, че отдавна съм свикнал с това напрежение, затова, че нека то да бъде върху мене. Аз на фотосъстезателите, това им казах сега в събликаната, не се ли успокоят и не покажат ли малко по-голямо самочувствие в играта с топка, много трудно могат да се получат нещата, които тренираме. Сега видяхте ли нещо позитивно днес? Еми, нова схема на игра. Изпробвахме. Мисля, че така чисто в тактически аспект стояхме малко по-добре на терена. Едно по едно започваме нещата да ги мислим в абсолютно всичките му варианти. Благодаря ви.